аварийно кацане при торене на рис. Някъде 19-ти полет и каза двигателя и кацнах в оризището. И се обърна, защото там е мокро и след допър се земята се обърна след 30-40 метра по гръб. И това беше. А каква е всъщност причината? Вероятно, бензина да е свършил. Не съм сигурен. Какво е? От колко време сте пилот? Много. Много. Над 30 години. Над 30.